като стана министър-председател, ще прокарам закон, с който всички топ-перформинг български електронни атлети ще получават до живота си осигуровки на максимума. И ще могат да включат титлата гросмайстор в личната си карта. Така както ще... Не бе, съвсем сериозен съм. Така както шахматистите могат да включат титлата гросмайстор или интернационален майстор или фиде майстор в личната си карта, така топ-перформинг и спортсатлетите ще могат да бъдат гросмайстори по лична карта. Почвам да ноу лайфя за тази титла. Ема чакай, аз ще стана министър-председател след минимум 15 години, ако съм жив.